До мен е една легенда на българският кросфит. Ставри Ставрев. Представя ли сте така? Ти си ми първия. Настроението виждам, че е добре. Емоциите? Да, винаги. Винаги, когато сме в тази зала, винаги е... Доволен? Така, при повдигнато настроение, доволен. Подготовката мина добре. Да, не можах да си направя последните опити на двете движения, но пък като цяло се чувствам добре. Беше и двете пъти за малко, така че Абсолютно за малко. пробвах за рекорди и играх на по-рисковано. Близко бяха. Определено се заслужаваш. Колко килограма се притегли? 78. 78. И пробва 141 видях. Да тласнеш. Да, на Кенджер. Сериозни килограми си това. По-силното ми движение определено, значи ми е къде по-зле. Опитах се да компенсирам с малко повече килограми. Направо 141 килограма на това телосложение. Аз правя тяга на тея, така ще го кажа. Не. Аз съм виждал клипчета, ти правиш тяга на много повече. Какво мислиш за състезанието като цяло? Организацията, нивото се дига? Определено. Единственият минус е просто той не е минус, че този път се съчета с така голямото състезание в Сърбия. Всички кросфитъри знаят за какво става въпрос. Има една идея малко по-малко хора, въпреки всичко, въпреки че това, че половината кросфит общество е в Белград, въпреки това залата е препълнена, така че това е единственото, което то не зависи от вас или от който да било, просто така се получи тази година. Така че това е единственото, което имам като така леко ми тежи, но всичко друго си е перфектно, както винаги. 70 участника, публиката също, както ти каза, отбелязва доста сериозно. През целия ден, аз понеже имахме състезатели от рано, цял ден съм тук, залата си е пълна. Разбира се, един въпрос, който задаваме на почти всички хора, които са тук. Ще те видим ли на следващото издание? Естествено, абсолютно направо. Обещаваш? Определено. То си е направо задължително, вече си е задължително. Ти си вече ветеран ли на това състезание? Ами да, до сега нямам пропуснато. Това е пето поред. Пето подред. Пето подред, така че не виждам защо да няма шесто. С кросфита да продължаваме и кросфит да правим. Продължаваме, даже сега последните 2 месеца така бяхме... Ще участваш ли някъде? Залегнали само на щанги, така че малко ми липсва даже. Щом даже бленувам машини. Нещата са сериозни. Нещата са сериозни. Така че да, почваме лека по лека с кросфита. Ще се подготвиш ли за някакво състезание на кросфит или? Нищо особено, най-вероятно просто вече ще го караме по-леко и основният фокус ще е най-вероятно Витоша класика. Супер. Благодаря, че беше с нас и се радвам пак да те видя. Естествено.